Уважаеми зрители на B1B Action TV, включваме се пряко от зала на езикова гимназия в Морската столица, където предстои да наблюдавате поредното издание на битката за Варна между отборите на Спартак Варна и Локомотив Варна. Пети кръг, дербито на мъжкото ни хандбално първенство. В момента на терена излизат представителите на символичните гости в този двобой от Локомотив Варна в черно и червено. С номер 1 Ивайло Костов, другия вратар 16 Михаил Пенев, 3 Николай Николов, 14 Лазар Лазаров, 24 Тансери Усну, 23 Пенчо Рачев, 55 Бранимир Балчев, 20 Костадин Иванов, 17 Веселин Китанчев, 8 Димитър Грозев, 99 Теодор Димитров, номер 5 Теодор Добрев, 10 Галин Найдемов и номер 30 Станислав Добров. Старши треньор на отбора Чавдар Чернев. Символичните домакини от Спартак и цяло в бял спортен екип. На вратата с номер 12 Ерсин Хюсеин, 14 Владимир Няголов, 13 Здравко Славов, номер 10 Георги Стоянов, 7 Мартин Тодоров, 2 Димитър Георгиев, 3 Йордан Попов и на резервната скамейка ще бъдат 19 Благовест Димитров, 1 Емилиан Стефанов, 16 Николай Петров, 3-я вратар, 6 Димитър Николов, 22 Димитър Митков, номер 8 Евгений Пантелеев, 11 Димитър Стоянов, старши треньор на отбора Веселин Станков. Съдии на днешната среща ще бъдат Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Виждате ги в момента. Излизат на вашите екрани делегат на Българска федерация хандбал Митко Добрев от Добрич. Така че има всички предпоставки да се получи един здрав и хубав интересен сблъсък. Казах вече дерби на петия кръг. Братска прегръдка в момента между Веселин Станков и Чавдар Чернев. Двама бивши съборници, поне за час и половина, ще бъдат един срещу друг на терена в залата на Първа езикова гимназия в Морската ни столица. Така че всичко е готово за началото на тази среща, която наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Още три мача предстоят днес от този пети кръг. До момента Локомотив Варна изцяло сочено специалистите за фаворит. С пълен актив от 8 точки е начало във временното класиране. Следва от приятната изненада състава на 8 Ловеч и Добруджа. Отбора на Спартак е с още няколко тима. Разделя четвъртата позиция с 4 пункта, така че изключително важна е победата и за двата отбора. Локомотив да постигне, знаете, държат рекорда от 78 поредни победи. Железничарите на път са да постигнат 79-та, поне такива са амбициите на треньорския им щаб. Докато Веселин Станков и амбициозният президент Росен Добрев ще се опитат по възможно най-достойния начин да се противопоставят на безспорния хегемон в родното ни първенство. Аз съм Красимир Николов. Надявам се, че през следващите 90 минути да видим едно наистина хандбално зрелище. А след това ще се опитам да взема и мнението на двамата треньори веднага след последния серийски сигнал. Началото на двобоя ще поставят символичните домакини от Спартак. Още веднъж тези, които започват с номер 12 на вратата Ерсин Хюсеин, 14 на лявото крило Владимир Няголов, 13 Здравко Славов, това е ляв гард, Георги Стоянов, разпределителен отбора с номер 10, 7 десния гард Мартин Тодоров, номер 2 дясното крило Димитър Георгиев и с номер 3 Йордан Попов, който ще влезе в ролята на пивот поне в тези първи няколко минути. За Локомотив на вратата с номер 16 ще започне Михаил Пенев. Пред него виждам с номер 23 опитния Пенчо Рачев, 55-ти голмайстор и разпределител Бранимир Балчев. Ето го и първия сарийски сигнал. 20-ти Костадин Иванов, 99-ти Теодор Димитров, 5-ти Теодор Добрев и номер 30 Станислав Добрев. Опитния разпределител. Да видим сега Спартак обикновено и в този случай постепенно нападение. Защитата на Локомотив 5-1. Балчев много бърз ще се опита да пречи на организацията на атаката. Стоянов сега добре бе блокиран от Пенчо Рачев. Опит за хитро подаване на Георги Стоянов не се получи. Възможност за контра на Локомотив. Фаулиран бе техния пилот. Продължава атаката, обаче отлично изпълнение. И с номер 99 Теодор Димитров
открива резултата в полза на железничарите. Спартак Локомотив 0-1 в тази първа минута. Отново постепенна атака за домакините от Спартак Варна. Сега силен изстрел на Здравко Славов. Добра намеса на Михаил Пенев и отново възможност за Локомотив да увеличи преднината си. Балчев на 9-я метър. Добре блокиран. Виждате колко бързо разиграват. Подкрепа от страна на пейките. Чуваме тук и зрителите в залата на Първа езикова гимназия във Варна подкрепят своите любимци. По-рано бих казал и за двата отбора. Наистина всички предпоставки за едно морско дерби. Успокоиха малко темпото сега. Червено-черните търсят добра позиция за стрелба. Най-вероятно Балчев тръгва сега напред. Станислав Добрев, хитро изпълнение. Отново Теодор Димитров стреля, но този път Ерсин Хюсин много добре бе покрил ъгъла и отрази този удар. Отново неразбирателство, но тук реферът Галин Караджов от Горна Оряховица отсъди 9 метрово хвърляне в полза на белите. Георги Стоянов сега показа някакъв код към своите съотборници. Доста трудно ще им бъде на домакините срещу наспорно най-добрия отбор у нас през последните няколко години. По-точно през последните три. Дубъл, купа и шампионска титла. Сега обаче вече Никола Карастоянов не е на мостика, а бе заменен Чавдар Чернев, един от най-опитните камбалисти на отбора от златното поколение на Локомотив. Атака сега на Спартак. Отлична възможност за изравняване на резултата и Мартин Тодоров го прави 1-1 в тази трета минута. Бързо се върнаха камбалистите в бяло. Сега много силен удар на Станислав Добрев. Отново намеса на Ерсин Хисин. Опита се с бърза контра Димитър Георгиев, но той е напуснал чертанията на терена. Доста припрени, много напрежение. Няма как да е друго яче, адреналина е повече. Интересен факт е, че преди броени дни буквално бе изтеглен жребият за купата на България. И в осми на финалите Локомотив като носител на трофея, естествено почива. Като Спартак, сега обаче отбелязваме втори гол за Локомотив. Негов автор е камбалист с номер 5 Теодор Добрев. 2-1 за железничарите. Довършвам мисълта си за купата. Локомотив, казах вече, почива. Спартак ще гостува в първия си двубой на втори дивизионния Калиакра в Каварна. Едва ли ще имат проблеми възпитаниците на Веселин Станков. По-интересното е обаче, че на четвъртфинала отново тези два отбора, отново морско дерби. Така че в рамките само на около месец ще наблюдаваме още веднъж това изпълнение от Белек. Красна намеса сега на вратаря на Локомотив. Михаил Пенев отрази този удар на Йордан Попов. Сега съвсем малко не достигна Стоянов да открадне топката. Отново Ерсин Хюсеин. Прекрасна намеса и на двамата вратари до момента. Благодарение на тях за 5 минути игра само 3 гола са паднали до момента. Сега малко отново затишие пред буря Стоянов. Много мощен удар с глобката буквално. Спаси тук Михаил Пенев от попадение. Прави впечатление, че силова атака сега отсъдена на Бранимир Балчев. Възможност за Локомотив бе пропиляна. Върнаха се бързо железничарите. Спартак отново с постепенна атака. Знаем каква роля играе Георги Стоянов за Спартак, но не е рядко пъти така прекаленото му желание и да завърши по най-добрия начин атаката. Ако препрените действия не винаги водят до успех, а малко повече спокойствие чрез безспорни качества.
Сега отново той получи топката, бележи, въпреки че бе в сандвич. Ново равенство, 2 на 2 в тази 6-та минута. Поне на този етап отбора на Спартак успява да се противопостави на шампионите и носители на купата от Локомотив. Станислав Добрев, отново той с топката. Хитър пас сега на Пенчо Рачев и прекрасно изпълнение отново на Теодор Добрев. Втори гол за него, трети за Локомотив и червено-черните излизат напред. Резултата. Виждате какви приятелски отношения има между двата отбора. Треньора на Локомотив Чавдар Черния поздрави сега Димитър Георгиев за доброто му изпълнение преди малко. Доста дълго продължава тази атака на Спартак. Може би да видим вече и пасив. Сега обаче отлично изпълнение. Тук изненада Мартин Тодоров. Добро начало за него. Втори негов гол. 3 на 3 Михаил Пенев. Тук определено бе изненаден. Не очакваше изстрел в близкия ъгъл. Буквално обра пайжената тази топка, изпратена от Мартин Тодоров. Десния гард на Спартак. Добра нанесена Ерсин Хюсейн. Първи жълт картон в тази среща получава го с номер 14 Владимир Няголов. За нарушението, което извърши преди малко. Сега смяна тактическа преди изпълнението на първото 7 метра ухвърляне в този двобой. Бранимир Балчев с номер 55 срещу младежкия национал Николай Петров. Да видим сега. Технично изпълнение на Бранимир Балчев. Той също открива головата си сметка и отново извежда Локомотив напред. В тази 8-ма минута 4 на 3 за червено-черните. Това беше идеята на Весени Станков да успеят да се противопоставят по най-добрия начин и да държат резултата много близко. Неговите възпитаници сега успяват да го правят. Виждам обаче, че на таблото отново има равенство 3 на 3. Разбирам от колегата Румен Генов, че е престъпил линията Бранимир Балчев, така че ще изчака за първото си попадение. Сега обаче вече е факт друго 7 метра ухвърляне и то на противниковата врата. Този път Мартин Тодоров, който започна много добре този двобой, десния гард на Спартак, ще има възможност за първи път от началото на двобоя да изведе символичните домакини напред. Срещу него Емилиан Стефанов се появява от резервната скамейка. Тактически ход. Много неточно изпълнение и равенството се запазва. Доста рядко срещано. Двата отбора пропуснаха по едно 7 метрово хвърляне. Така че ниска резултатност, но тя се дължи най-вече на препрените действия. Казах още веднъж. Рачев зад гърба си, много хитър пас. И трети гол за Теодор Добрев, който се превръща в основен реализатор на Локомотив. Сега вече 4 на 3 за Локомотив. Именно Добрев сега задържа Здравко Славов. Йордан Попов отново на върха на атаката на домакините. Георги Стоянов набра се добре стреля, но внимаваше Михаил Пенев, отрази този удар. Получава се до момента първите 10 минути дерби. Успя сега Георги Стоянов много хитро да пресече и отново при прени действия можеше много по-точно да подаде тук на откъсващия се Димитър Георгиев. Избързаха отново хамбалистите бяло и пропуснаха възможност да дръпнат с още един гол напред пред шампионите, които със сигурност още не са разкрили пълния си потенциал.
Отлично изпълнение сега на Пенчо Рачев. Отбеляза и той първия си гол. Така след 10 минути игра отборът на Локомотив. Сега отбелязваме още едно попадение. Доста бързо се развиват нещата. 5 на 4. След попадението на Здравко Славов. Нерви на терена. Втори жълт картон. Той е показан. Доколкото видях на пивота на Локомотив Костадин Иванов. Вероятно за реплика. Така че след 10 минути игра Спартак срещу Локомотив 4 на 5. Гол за гол, непрекъсната гонитба в резултата. Тук сега разсеяна игра малко на голмайстора на железничарите. Връща назад към Пенчо Рачев, който се порастегна да спаси топката, минаваща в собствената му половина. И за четвърти пореден път не намират противодействие срещу Теодор Добрев. Дясното крило на железничарите за сега е големият проблем за възпитаниците на Веселин Станков. Прави резултата 6 на 4 за Локомотив. Указание сега към Мерисин Хюсин. Малко да затвори далечния гъл към своята врата, тъй като преди му там успява да пласира своите попадения. Усмивка виждам по лицето на Чавдар Чернев. Доволен явно. Фаулиран сега бе. Много активен Мартин Тодоров. Ерсин Хюсин отново до скамейката на Спартак. Получи указания. Постепенното нападение на Спартак отново е факт. Много агресивна защита. Сега обаче успя да намери пролука. Здравко Славов, втори гол за него. И резултатът вече е 6 на 5 за Локомотив. Не бързат шампионите. Няма промени в двата отбора. Станислав Добрев на върха на атаката. Бранимир Балчев сега. Залъга с няколко финта. Добра игра тук на Димитър Стоянов. Който... Да, ето той е влязал преди малко. Подхлъзва се там Добрев, но сега пък отлично дублира го на същата позиция с номер 23. Пенчо Рачев. Прави резултата 7 на 5. Надявам се, интересно и за зрителите пред екраните и за тези тук, които са в залата на Първа езикова гимназия. Тази среща отново отлично изпълнение. Този път на Йордан Попов. Първи негов гол. Само един гол е разликата. Веселин Станков е готов да вземе тайм-аут. Наближаваме вече средата на това първо полувреме. Спартак Варна срещу Локомотив. Варна 6 на 7. Истински сблъсък. От всичко има в този двобой. Интересни положения. Много пропуски, най-вече от 7 метровата линия. Балчев сега. Георги Стоянов доста грубичко извърши нарушение и това ще бъде първото 2-минутно отстраняване за разпределителя на домакините. Георги Стоянов не беше нужно според мен на 9-я метър да действа по този начин. Сега неговите съотборници ще трябва да се оправят с човек по-малко следващите 2 минути. Това пък е идеална възможност за Локомотив да се откъсна. Пред Балчев набра скорост отлично към пивота Костадин Иванов, който също открива гола от си сметка. 8 на 6 за железничарите. Тази 15-та минута на срещата, която наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV. Почти никаква работа за двамата съдии. Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Делегат на двобоя, още веднъж повтарям, Народната федерация Митко Добрев от Добрич. Тайм-аут за Спартак. Веселин Станков не издържа.
въпреки че разликата е малка, 8 на 6. Явно наставникът на символичните домакини сега ще внесе някакви корекции в тактическата постройка на игра. Спокойни са в лагера на шампионите, така че Чавдар Чернев в случая няма какво да каже, само да успокои момчетата. Интересно се очаква да бъде това първенство при мъжете. При дамите разбрахте само 7 отбора, въпреки дебюта на Спартак Плевен. В мъжкия шампионат те са 9. Завърна се в елита Асти Хасково. Друг интересен двобой тече в момента около 50 км от морската ни столица в Добрич. Добрича приема третия Чардафон Габрово, втория срещу третия. Голяма битка. В Хасково пак Асти ще се опитя да постигне първа победа в А група срещу състава млад и амбициозен Локомотив Горна Оряховица. Край на това прекъсване. Веселин Станков доволен, явно. Да видим сега дали неговите възпитаници ще успеят да претворят това, което иска той от тях на терена. Обаче срещу тази агресивна защита на Локомотив е много трудно. Много гъвкава. Сега има лек проблем с мрежата на вратата на Локомотив. Виждам, че и наставника Младен Белов. Предполагам, че бързо ще бъде коригирано това. Няма промени двата състава. Ерсин Хюсин остава на вратата. За Спартак с номер 7 Мартин Тодоров. С 3 Йордан Попов, 11 Димитър Стоянов, с 13 Здравко Славов, с номер 14 Владимир Няголов. Припомням, че все още има секунди, които Спартак трябва да доиграе с намален състав заради 2-минутното наказание на разпределителя си Георги Стоянов, който извърши един неумислен фаул, поне според мен, срещу Бранимир Балчев. За Локомотив с номер 24 виждаме Тансериус Ну, който е върха на агресивната защита на Локомотив, която отново е формация 5-1. Удар пред човек на Здравко Славов. Успеда, реагира се пак Михаил Пенев. Балчев, отлично изпълнение, невероятно набиране на Бранимир Балчев. Негов първи гол и вече 9 на 6 за Локомотив. Очаквам всеки момент Георги Стоянов да се върне на терена. Нормално е Спартак с човек по-малко да печелят време, разигравайки пред наказателното поле на съперника. Доста несериозно сега от далечна дистанция. Възможност за контратака на Локомотив Тансериус, но срещу трима. Не постъпи егоистично, а изведе отлично своя съотборник Теодор Димитров, който обеляза втори гол и разликата стана вече 4 попадения, 10 на 6. Влиза вече Георги Стоянов. Постепенно отбора на Локомотив започва да дърпа в резултата. Да видим какъв ще бъде отговора сега на отбора на Спартак. Вече в пълен състав. 9 метра отхвърляне за хамбалистите в бяло. Попов изпълнява бързо. Се надяваме, че се е успокоил Георги Стоянов малко на скамейката. Видите, буквално е затворен тук. Няма как да стане. Димитър Стоянов сега. Кълбочен удар на Георги Стоянов. Много технично, отново добра реакция на Михаил Пенев. Добре се включи той в този двобой. Получава аплодисменти от своите съотборници и от треньора на вратарите Иван Иванов. Грешка сега на Тансериус, но и възможност за Няголов. Да видим. С
сам. Този път не го успокоявам. Първи гол за Няголов. 7 на 10. Грешката е на Тансериус, но призна се сега. Той вдигна ръка за извинение към своите съборници. Станислав Добрев отново се завръща за Локомотив. Балчев и дали питам през пилото сега ще го питат. Не, самостоятелно реши. Крачки са оцелени от на Добрев. Пропуснаха тук. Така че след 18 минути игра в дербито на петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, Спартак Варна за сега губи от своите съграждани от Локомотив с 7 на 10. Двобой, който наблюдавате отново единствено в ефира на B1B Action TV. От залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица. Интересни положения и пред двете врати сега. Много агресивно отново Тансериус, но и Теодор Добрев буквално разкостиха там Здравко Славов, който продължава да владее. И сега нарушение тук и жълт картон ще има на пивота на Локомотив. Костадин Иванов, дали пък претендираха за наказание от щаба на Спартак. Няма такова според съдията Галин Караджов. Сега фаулира Бекошу на седмия метър Мартин Тодоров и ще има ново 7 метра ухвърляне полза на Спартак. Има и хамбалист на Локомотив. Йордан Попов ще го изпълни. Има възможност да намали още пасива на Спартак. Тази 20-та минута на двобоя. Да видим дали този път Локомотив да отново предприеха вратарска смяна. С номер 1 Емилиан Стефанов смени Михаил Пенев. Това често се практикува в хандбала. Да видим дали ще помогне. В случая не. Точен е Йордан Попов. Втори гол и 8 за Спартак. 8 на 10. Стопиха на половината пасива си символичните домакини. Да видим сега отговор на Локомотив. Втора грешка на Тансериус, но доста разконцентриран. Възможно сега, но прекрасна намеса в защита на Бранимир Балчев. Проследи много добре подаването. Извиси се и с еленски скок успя да пресече това подаване. Отново добро изпълнение, този път на Станислав Добре. Първи гол за него на вратата на Спартак. Вече виждаме младежкия национал Николай Петров. Така че 11 на 8 за Локомотив. 10 минути преди края на това първо полувреме. За разлика от предишните двобои в тази част на матча Локомотив вече водеше убедително. Сега да видим обаче тази бърза контра, безпроблемно завършена от Теодор Димитров. Трети гол за него, 12 на 8. Явно ме опроверга тук Димитров. Бавно и методично Локомотив започва да трупа комфортен аванс. Което в предишните сблъсъци между двата отбора на полувремето беше около 5-6. Попадения и почти обезмисляше интригата във второто полувреме. До момента обаче Спартак се съпротивляват. Георги Стоянов. Не сме свикнали срещу името му да има само един гол след 20 минути игра, но в случая той се ангажира повече с организационни функции. Сега Здравко Славов. Много високо скочи Тансериус, но пък се реваншира за грешката си. Добре блокира този удар. Ще бъде повторено 9 метра от ухвърляне сега. Йордан Попов. Към Здравко Славов. Не прави смени. Бисени Станков сега хитро изпълнение на хълбочилно на Мартин Тодоров. Не се получи. Виждате колко бърза, брилянтна контратака
Итан сериозно бележи първия си гол, който е и 13-ти за Локомотив. Вече 5 гола е разликата. Опит за бърза контра. Отново добра намеса Михаил Пенев. Пропуснаха сега Спартаклии. Добра възможност. Мартин Тодоров сега отново към Здравко Славов. Да видим какво ще направи. Георги Стоянов се промъкна между двама. Добре комбинира с Йордан Попов. Възможност за контра. Балчев сам. Ще надхитрили, да. Втори гол за Балчев. И тук разликата вече е 6 гола. Казах ви. Явно сценарият се повтаря. Само допреди няколко минути Спартак изоставаше с 2 попадения, вече те са 6. 7 минути до края на това първо полувреме. Шампионите доказват, че явно вървят уверено към 79-та си рекордна поредна победа. Да не избързваме все пак. Тук добре се намеси Георги Стоянов, реваншира се. Прави впечатление отличните намеси и на Стоянов, и на Балчев при тези контратаки. Много внимателно следят подаването от страна на вратарите и успяват да пресекат тези подавания. Сега виждам, че Чавдар Чернев също е готов да вземе тайм-аут. Не виждам от какво може да бъде недоволен, при положение, че отборът му домира през последните няколко минути. Изолиран на лявото крило е Няголов. Нарушение сега на Костадин Иванов срещу Йордан Попов и това ще бъде 2-минутно наказание за пивота на червено-черните. Малко грубичко влезе Костадин Иванов. Ето сега една прекрасна възможност за Спартак да понамали изоставането си. Да видим как ще оползотворят човек повече. Георги Стоянов отлично продължи с едно докосване, технично изпълнение на Няголов. Доста несигурно обаче и над вратата. Притеснен ми изглежда лявото крило Владимир Няголов на Спартак. Имаше и други опции пред него. А Локомотив вече не бързат. Направиха добър аванс. Нещо рядко срещано пред тях. Постепенна атака. Ето го и тайм-аута за железничарите. Чавдар Чернев 5 минути преди края на това първо полувреме. Явно е видял някакви пропуски, въпреки че поне според мен добре се справят за сега неговите момчета. Добра възможност за Веселин Станков в случая да направи нещо. Та минута на този двобой. Дербито на петия кръг в републиканската ни хандболна група при мъжете. Спартак Варна срещу Локомотив. Варна 8 на 14. Нищо изненадващо до тук, но в случая трябва да отдадем дължимото и на двата отбора. Правят всичко възможно да зарадват тук публиката в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица и на вас, уважаеми зрители на B1B Action TV, които наблюдавате пряко този двобой. Искам да ви напомня, ако тези от вас са пропуснали нашия анонс, че само след броени часове от 18 и от 20 часа отново пряко в нашия ефир ще може да наблюдавате и първите два мача от Националната лига по футзал от зал Владислав на комплекс Черно море във Варна. В първият от тях шампиона Варна Сити излиза срещу Левския, във втория друг варненски тим Черно море Мания среща столичния УНСС. Затова обаче малко по-късно в нашия ефир, край на прекъсването. Топка за Локомотив. Човек по-малко са железничарите, затова и не бързат. Там сериозно към Балчев.
Нарушение тук. И пореден жълт картон на Йордан Попов. Отново там сериозно задържан от Димитър Стоянов. Доста твърди единоборство, но в рамките на нормалното. Отново разсеяна игра и отново грешка на Тансериус, но трета поредна. Необичайно за него. Въпреки, че със човек повече не бързат камбаристите на Спартак. Мартин Тодоров сега се смениха местата с Здравко Славов. Самостоятелна атака на Георги Стоянов. Втори негов гол. Локомотив вече в пълен състав. Пенчо Рачев се появи. 9 на 14. 4 минути до края на тази първа част. Какво противодействие сега ще намерят символичните домакини. Доста притесен ми изглежда Веселин Станков. Балчев отказа се сега. Пенчо Рачев отново нарушение. 9 метра ухвърляне за Локомотив. Доста дълго се проточи тази атака на железничарите. Виждам вдигнат пасив от Галин Караджов. Рефер от Горна Оряховица. Ще успеят ли да стрелят по посока на вратата? Това е въпросът сега. Отлично изпълнение, но за съжаление от последния момент Балчев пропусна. Случай обаче много близо до ситуацията беше Младен Белов, рефера от Добрич, който е видял нарушение във въздуха. При това много красиво, атрактивно изпълнение на Арео по Бранимир Балчев, така че 7 метра ухвърне. Балчев този път малко несериозно подходи. Хвърли се пожертвователно Николай Петров и успя да отрази удара на Бранимир Балчев. Възможност за Спартак да съкратят още малко пасива. Димитър Стоянов много бързо се придвижват. Отново 5-1. Защита на Локомотив. Няма опции пред Георги Стоянов. Притъпи се тази атака на Спартак. Отново най-вероятно Стоянов сам ще търси нарушение срещу Мартин Тодоров. На 9-я метър извърши го Тансериусно. Трябва да побързат тук. Там балистите в бяло. Няма свободни пространства. Удар сега на Здравко Славов. Доста разконцентрирана възможност за контра. Добре се справиха тук домакините. Също влезли сега Галин Найденов. Нарушение на Георги Стоянов и за втори път ще бъде наказан с 2 минути. Не е съгласен той с отсъзването на Младен Белов. А сега и червен картон за Георги Стоянов. За този апостроф към Младен Белов. Изпусна нервите си отново. Жалко, наистина губят един от основните си играчи. Георги Стоянов само с 2 попадения напуска 2 минути преди края на първото полувреме. Изпусна нервите си след получения жълт картон и 2-минутното отстраняване. Много е емоционален, но в случая остави своите съотборници и далеч по-тежка ситуация. Да видим сега. Имат възможност Локомотив да увеличат предината си. Не успяха обаче. Спартак със сигурност сега ще спечели някоя друга секунда. До края на полувремето ще играе човек по-малко. Добре ще бъде, ако върнат едно попадение, но може би сигурността е на първо място, да не допуснат друго.
Виждате сега, че под съставието на Георги Стоянов няма и кой да организира така атаките. Най-после Владимир Няголов се измъкна, отбеляза втория си гол. 10 на 14. Наблизаме последната минута на това първо полувреме. Локомотив човек повече. Балчев. Консериозно. И отлично попадение. Много силен матч прави Теодор Димитров. Четвърти негов гол. Колкото има и Теодор Добрев. И отново разликата е 5 гола. 15 на 10. Така че Спартак ще има възможност последните 30 секунди да завърши това първо полувреме. Може би с попадение да видим. Йордан Попов сега е човека, който ще канализира действията. Чернев иска да вдигнат ръцете неговите момчета. Последни 10 секунди. Не успяха. Добра намеса тук, нарушение. Тук Йордан Попов обаче успя и най-вероятно това ще бъде всичко за първото полувреме. Последни 2 секунди. Една. Прозвуча и последния сирийски сигнал. Уважаеми зрители на BeOneB Action TV, след 30 минути игра в дербито на петия кръг на републиканската ни хандбална група при мъжете, Спартак Варна губи от шампиона Локомотив с 10 на 15. След кратко прекъсване отново ще се върнем тук в залата, за да проследим и второто полувреме на този интересен двубой.